казва, че диамантите са най-добрият приятел на жените. Моята интерпретация е, че бижутата са тези. Сега започва рубриката ни Стил и цвят и днес с Ивета Петрова ще говорим за бижутата. Иве, здравей! Здравей, Криси! Започвам винаги от грешките. Кажи ми, кои са най-често допусканите грешки от жените при подбора на бижута? Една от честите грешки е да носят много бижута или по-скоро всичко, което имат на куп, или пък да не носят никакви бижута. Бижуто е окраса и е добавка към самия външен вид, към самото съчетание на дрехи и въобще цялата визия би изисквала да има бижута, но ако не го правят както трябва, много често това е грешка. Или в повече, или в по-малко. Знам, че има правила доколко бижута и какъв тип трябва да носим. Кажи ми за тях. Има доста правила, няма точна бройка, но когато слагаме определена дреха, тя изглежда по определен начин, има определено деколте, което изисква да се сложи даденото бижу. Дали ще е дълго, дали ще е голямо, дали ще е с много неща върху него, това зависи от самата дреха. И така напасваме, спрямо дрехата напасваме съответното бижу. Понеже заговори за деколтетата, при V-образното деколте, деликатен въпрос с колието и съответно обиците, как трябва да ги разположим и въобще трябва ли да има бижута при едно такова деколте? При V-образното деколте, когато бюста е малък, също мащабите имат значение. Бюста е малък, ние може да носим дълго бижу, което да стига до над пъпа или малко по-нагоре. А когато бюста е едър и така голям, пищен и имаме V-образно деколте, самото бижу може да е тук и да е леко по-едро, за да съответства на бюста и да прави цялата тази картина красива. Зависи и от бюста, и от V-образното деколте, и от всичките тези неща съчетани заедно. И когато се слага бижутото, то се вижда дали отива или не. Когато сме с рокля или пък бюстие, можем ли да сложим бижу или да оставим раменете и съответно деколтето непокрити? Можем да сложим бижу, зависи какво ще е то. Може да сложим само колие, може да сложим обици. Напоследък така няколко години има една тенденция, която показва само едри обици, много красиви, големи, които са самостоятелно стоящи, без нищо друго. Надолу няма колиета, няма нищо, което да украсява и така всъщност се компенсира. Когато на врата имаме нещо, може да са малки обиците или да нямаме никакви. Тези неща се балансират се, компенсира се, ако тук има много, тук на ушите да няма или обратното. Как да съчетаваме цветово правилно бижутата? Спрямо цветовия тип, когато намерим цветовия си тип и всички цветове дрехи са ясни и сме си ги купили правилни, съчетаваме ги правилно, съответно и бижутата трябва да са в даден цветови тип. Топлите цветови типове носят златни бижута или в жълто, отцветени, медни, старо злато, такива, които са с жълтеникъв оттенък. А студените типове по-добре да носят бели бижута или сребърни, бяло злато, платина, патинирани, черни или каквито и да било, но в студената гама. Освен имидж консултант, персонален статист, изработваш и бижута, всъщност твои творения виждаме тук. Те са основно с камъни, разкажи ми за тях. Да. Покрай всичките тези неща, които правя, на мен ми стана хобби да правя бижута. Имам и приятелки, които правят бижута и много ми хареса и така, наблюдавайки процеса, това е едно разтоварване, един момент, в който жената твори и прави нещо красиво и той излиза от ръцете й. Не само да помагам на другите хора да са красиви, ами и да създавам самите бижута. Започнах като ги правих по стиловете, защото различните жени, различните стилове избират по различен начин бижутата. Имат предпочитание и много ясно си личи там. Ако за дрехите не винаги си личи, защото се смесва, при бижуто това е категорично и много бързо и лесно намираме стила си. И бижутата, самите бижута имат стил, имат цветова гама и въобще комбинацията е много различна. За всяка дреха може да имаме различно бижу или пък да имаме едно универсално бижу, което да е за всички дрехи. И така много интересно. Тая материя
материя на мен ми харесва. Камъните имат много силно влияние върху човешкото тяло, психика, душевност и всичките тези неща събрани заедно. И може да работим с тях, ако искаме, и да правим, да променяме себе си, да се развиваме по този начин. Защото имат значение, когато ги пипаме, когато ги докосваме, имат влияние. От опита ти до сега, как избират бижутата си жените? Вътрешният подтик много често е, защото това нещо ги привлича и е нужно в момента. Много често този камък е заради определена ситуация, защото искат да променят нещо, да речем, или защото искат да направят, но те не го осъзнават. И това е най-правилният вариант. Когато посегнем към нещо, веднага да го вземем и да го получим, това значи, че нещо вътре в нас е проработило и ни е накарало да си помогнем с външни средства, каквито са камъните. А по принцип за бижутата жените ги премислят, защото искат да видят с какво ще им отиват, как ще ги носят, как ще комбинират различни дрехи с бижуто или различни бижута помежду си. Различни са жените и хората са различни по принцип в изборите си. Кажи ми повече за камъните, с какви камъни работиш? Камъните са кристали и по-скъпоценни камъни, които се намират на българския пазар. И това на мен много ми допада, защото смятам, че нещата, които са за нас, те се намират лесно и се появяват, така да се каже. И правя в различни стилове и различни, по различни теми. Когато една жена ми каже, направи ми бижу, аз проучвам какво иска, задавам ми въпроси, дори тя без да усети, и така избирам нейното бижу, избирам нейните камъни. То малко е външен поглед, защото вътрешното състояние може да е различно, но обикновено нацелвам нещата и ги правя точно за тях. И след време ми казват, че много добре се чувстват с бижутата си и ги използват и ги носят постоянно. Твоят любим камък кой е и какво означава? Лабрадорит. Моя любим камък. Той е много интересен камък. Сменя си цвета, има различни цветове от него. Това е камъка на трансформацията. Той помага да оставим по-лесно старото и да вземем нови неща в живота си и да се развиваме вътрешно и тази трансформация да преминава в лекота. Плюс това отива на много дрехи и може да се носи постоянно. Хванах такова бижу веднъж, когато имах доста сериозни теми в живота си и така, носейки го цял месец, без да го свалям, разбрах защо работи това за мен и така, всъщност, това прави и за другите хора. Лабрадорита много спомага за леснотата и лекотата на нашия живот, потиска стреса, премахва го всъщност, така да се каже, го отнема. Бижутата и камъните отнемат от нас нашите негативни вибрации, нещата, които ни притесняват и много лесно ги взимат и ги прочистват, така да се каже. Добре, предлагам да почнеш да ми разказваш за всички тези красоти, които си ни донесла днес. Да започнем, ако искаш, от колието с гривната. Какви камъни са това? Това е те наречената пемза, която в този случай това е малко по-лятно бижу. Изглежда цветно, така прилича на морска пяна. Пемзата е много интересен камък, той няма някакво значение, обаче пък седи много красиво. Това е типично за натуралния стил жени. Те предпочитат нелъскави материи, които са много близо до природата, почти естествени, такива, които са взети без много обработка. И затова пемзата е един такъв камък, само е придадена форма, даже понякога се рони леко и много е красив. Същия вариант има... Освен пемза, има и вулканичен камък, който изглежда по същия начин. Така с дупчици. Много интересни гривни. Когато бях в Санторини, там имаше такива бижута, които са от вулканичен камък и от пемза. И всъщност тогава разбрах, че има такива бижута. И това наистина напомня на море, вода, на такива неща. И бижутата носят спомени. Те носят енергия. Казват за перлите, че се сърдят, ако не ги носим.
Това е най-женския камък. Той не е кристал, но пък е много близо също до природата и до морето. И жените, които носят перли, вече са станали по-женствени, са така по-улегнали, по-стабилни, по-равновесени, защото перлата дава точно това, стабилност на жената и чувството, че е женствена и че е красива. Затова казва, че перлите ги носят по-възрастни жени. Не е задължително. И млади момичета носят перли и това е много красив елемент в облеклото. В случая перлата е тъмно-синя. Тези перлите ги правят по изкуствен начин, но това не значи, че те са изкуствени, защото същата методология се ползва и перлата е естествена. Ако държите перли в чекмеджетата си, отворете чекмеджетата, вземете перлите и ги понесете 1-2 дни, за да не ви се сърдят и за да ви дадат енергията си, защото те имат много да дават самите перли и така всъщност ние получаваме от тях. Те са доста елегантни обаче. С какъв тип дреха препоръчваш да се носят? Не стават като че ли за ежедневното облекло с дънки и топ? Сегашната мода и днешните вариации са много. Така че може и с топ, риза, с каквото искаме. Ако е дълго бижу, така намотани перли с едно дълго бижу, което е вързано по средата, е леко спортно. Това, което съм хванала, обаче не е спортен вариант. Има панделки. По-скоро е вечерен вариант за рокля, която е класическа, изчистена, без много елементи по нея. С много финна материя панделка, която предполага това да е в романтичния и в класическия стил. Изчистено с елементи женствени, като панделка. Светло или телесен цвят рокля? Не е задължително. Дори и на черно може това да седи, или на сиво, може на лилаво, на зелено, на синьо. Зависи. Това е хамелеон, този цвят, така че може да се слага на много дрехи. Ще те върна и на предишното, за което каза, че е лятно бижу. Можем ли да го комбинираме с рокли, с потници, въобще по какъв начин с дрехите и единствено през деня ли? Не е единствено през деня. Лятото малко се различават и бижутата, и носенето на нещата през деня и вечерта, защото много късно се стъмва и блясъците се виждат много по-късно. Това е малко по-дневно, ежедневно бижу, защото няма блясък много и е така по-семпло. А когато имаме повече блясък, както започваме с кристалите, тук да го придаваме, това вече отива малко в вечерната визия, в по-елегантния стил и такъв по-бляскав вечерен вид. Ми направи впечатлението това бижу с часовника, изключително оригинално. Него с какво можем да го комбинираме и при какви поводи? Него може да го комбинираме в ежедневната си визия. Това е леко ретро вариант. Ретро дух носи това бижу. Има такъв стил жени, които харесват точно такива бижута с леко потъмняване около металната част, без много блясък. Самото топче има блясък, но то не е като кристала, който е фасетиран и блести вечерно. Това е лично, аз съм го слагала веднъж, за да го пробвам, защото много ми харесва. Го носих може да се носи с рокля, но може и с риза. И в двата варианта зависи от жената и зависи какви дрехи носи. Но обикновено съм виждала жени да носят такива дълги бижута с ризи или туники, които са във формата на риза, дълги. Добре, какво друго? Имаме тук едно шарено бижу. Него трябва да го комбинираме, предполагам, с цветовете, които са в камъчетата. Когато имаме много шарки или нещо много присъстващо, както е в случая имаме първо много цветове, натрапчиви са, силни са. Това е за яркия тип и за креативния стил, защото те правят невероятни комбинации и лично аз наричам това бижу косматко, защото има дълги косми. Кожени ивици. Кожени ивици, да, които са много интересни и се комбинират. Комбинирали сме го тук с една рокля, която има същите цветове. Но трябва да се гледат много, много е специфично цветовете. Или да са същите, както са в бижуто, или да са едини от цвета на камъка, който има тук, в дюс, без да има шарка.